Настани се удобно в седнало или легнало положение. Позволи на тялото да се отпусне естествено, така както го прави всяка вечер преди да заспиш. Затвори очи и насочи своето внимание навътре. Усещаш как тялото натежава към земята и с всяко издишване се отпуска все повече и все повече, докато съзнанието ти остава будно и следва моя глас. Със следващото дълбоко издишване отпусни цялата дясна ръка от пръстите през дланта, китката, лакътя до рамото. Цялата дясна ръка е отпусната. Следващото издишване отпусни цялата лява ръка. От върха на пръстите през дланта, китката, лакът до рамото. Цялата лява ръка е напълно отпусната. Със следващото издишване отпусни целият торс, гърди, корем, интимни части. Издишваш и отпускаш целия десен крак, бедро, коляно, прасец и подбедрица, глезен, стъпало. Десният крак е отпуснат. И сега с издишване отпускаш левия крак, бедро, коляно, прасец и подбедрица, глезен, стъпало. Левият крак е отпуснат. Отпусни кръста, целият гръбначен стълб,
Насочи вниманието си към сърцето със следващото вдишване. Сега си представи как вдишваш и издишваш през центъра на гърдите. Може би усещаш пулса на сърцето, лекото бутене, неговия тих ритъм, ритъма на самия живот. Позволи си просто да присъстваш там, в пространството, в центъра на гърдите. Да дишаш дълбоко през този център и да усещаш топтенето на своето физическо сърце. Позволи на дишането да става все по-спокойно, все по-дълбоко. И с всяко вдишване си представяш как въздухът влиза през центъра на гърдите и с издишване как тялото се отпуска все повече и все повече. Сега си представи, че с всяко вдишване сърцето ти се влива мек розов лъч светлина. Нежен, топъл, жив. Вдишваш и този розов лъч навлиза директно в сърцето, през центъра на гърдите. Изпълва цялото пространство вътре. Издишваш и тази светлина започва да се разлива от сърцето към цялото тяло. Отново вдишване. Розовата светлина влиза в сърцето. Издишване. Тя се разпространява из тялото и достига всяка малка клетка. Дишаш през центъра на гърдите. И с всяко вдишване усещаш как този лъч, розова светлина, прониква през центъра на гърдите и изпълва пространството на сърцето. С издишване тази мека, нежна розова светлина достига до всяка част на тялото, до всяка клетка и носи лекота, любов, покой.
изпълва с тази розова светлина. Позволи да стигне до гърдите, до раменете, до ръцете, дланите, пръстите. Вдишваш светлина в сърцето, издишваш и тя обгръща корема, таза, бедрата. Пръстците и стъпалата. Цялото тяло е обгърната от мека, нежна, розова светлина. И тя носи усещане за топлина, за любов, за покой. Тя е мека, но силна. Вдишваш лъч розова светлина през сърцето и издишваш. Той достига всяка малка клетка. Ако има място в тялото, което има нужда от внимание, позволи на светлината да остане там малко по-дълго. Вдишваш, лъч мека, розова светлина се влива през центъра на гърдите. Издишваш, лъчът стига всяка частичка от твоето тяло и същност. Постепенно цялото ти тяло започва да свети отвътре, изпълнено с любов и покой. И сега със следващото дълбоко издишване си представи как този лъч се спуска от сърцето надолу, през тялото, през стъпалата надолу, към самия център на земята. Усети връзката между твоето сърце и земното сърце. Розовата светлина остава в теб, а земята те държи, подкрепя. Остани тук няколко мига. И сега визуализацията постепенно избледнява. И ти се завръщаш тук и сега в настоящия момент.